Привет на всички! Името ми е Константин Вълчев. С днескашния клип ще ви обясня най-важните неща в започването на обучението на владение на меч. Първото нещо, което трябва да направите, е да подберете подходящия меч за вас. В дадения случай аз използвам дървена прачка, ето горе-долу как изглежда тя, която съм сбалансирал предварително. Ето това нещо е ръкохватката. А ето тук е баланс. Горе-долу. Смятам, че се вижда. Ето така. След като подготвите своя меч, с балансирания меч много по-лесно се научавате да извършвате всичките тези движения, да чувствате меча, да управлявате меча и така нататък. Започвате с най-простите движения. Тук трябва да обърнете внимание на няколко неща. Първото, което е, не трябва да се страхувате, че може да ударите себе си. В началото ще удрате краката си, ръцете си, главата може да ударите, но това не е страшно. Въпросът е да преодолеете първо ето този страх. Оттам нататък, в следващият момент, трябва да се отпуснете напълно. В момента, който се отпуснете, вие започвате да чувствате движението. Обръщайте внимание на няколко момента. Отпускането трябва да бъде по този начин. Просто трябва като вода да обтичате себе си. Движението, което правите с ръцете, трябва да бъде като вълна, започвайки от рамото и преминавайки чак до върха на пръстите. Започваме с едно от най-простите движения, което се нарича щит. Преден щит, нормален хват. Нормален хват означава, когато вие държите по този начин дръжката на меча. Обратен хват е когато вие държите обратно. Първия щит. Това е преден щит, нормален хват, външен. Движението става последния начин. Отваряйки дланта и обръщайки я нагоре. Меча се спуска надолу. Оттам той завършва този кръг, меча се вдига нагоре и вие затваряте кръга. При това движение има няколко специфики. Първо, дланта се отпуска, отваря се нагоре. Първа специфика. Втора, когато отпускате и меча слиза надолу, лакътя ви влиза навътре и се връща обратно, когато меча е в горно положение. И третия момент. Самата китка прави пълно кръгово движение. Ето тези три движения, когато са обединени в едно, се получава. Вашата цел в началото е напълно да се отпуснете и просто да почувствате по какъв начин се движи меча. Отново, дори и да се ударите, не е страшно. Слушайте движенията в този момент. Слушайте какво чувствате в този момент. И наблюдавайте за самото движение. Ето по този начин. В обратната посока по същия начин. Отпускате напълно, дланта се отваря, поглежда нагоре. Правите кръга, лакът влиза навътре, докато меча е надолу. Тоест няма никаква разлика, просто сменяте посока. Ще покажа и по-отблизо как изглежда това нещо. Значи, отпускаме, дланта се отваря, лакът влиза навътре и затваряме кръга. Отпускаме, затваряме. В обратната посока е абсолютно по същия начин. Просто сменяме посоката на движение. Ето така. Следващите движения, които може да преминете, това е така нареченият вътрешен щит с нормален хват. Ето предното движение. Тук движението става изключително от лакътя. Тоест, китката е напълно отпусната, но там движението е почти нулево. В обратната посока обаче, когато сменяме, тук вече участва и китката. В обратната посока се получава една вълна, която започва от раното, преминава през лакътя и завършва с китката. В този момент трябва абсолютно да бъде отпусната ръката и да продължава тази вълна. Тогава меча прави правилно кръгово движение. Ако вие не се отпуснете, се получава следната щупка. И е възможно дори дръжката да задява лакътя по този начин. В момента, който отпуснете, вече става пълен нормален кръг. Т.е. когато протича като вълна. Ето така. И съответно, много е важно да сменяте и ръцете. Т.е. направихте движенията с дясната ръка и правите същите движения и с лявата ръка. Нормален хват. Преден външен щит. Сменяте.
нормален хват. Заден външен щит. Вътрешен. И външен щит. Тоест, ето тези движения трябва да ги изучите много добре в началото. Не бързайте, направете висока скорост. В началото правете просто много бавно и наблюдавайте. Чувствайте какво се случва, наблюдавайте какво се случва. Мислете, осъзнавайте това, което правите. Когато научите вече движението, оттам нататък може да вдигате скорост колкото искате. Няма никакъв проблем. Въпросът е меча да ви позволява тази скорост. Колкото по-лек е меча, толкова по-голяма скорост вие може да дигнете. Колкото по-тежък е той, толкова по-трудно ще ви е да вдигнете вие скорост. Когато увеличавате скоростта съответно, има и съвсем други движения. Могат да се получат и повече видове движения, могат да се получат и с прехващане от едната на другата ръка, но това е следствие на бавният труд, който вие ще полагате. Не бързайте в никакъв случай. В начало бавно, много бавно. Тоест, взехте меча, наблюдавате какво се случва, чувствате какво се случва. Не бързате в никакъв случай. Сменяте ръката по същия начин. Наблюдавате как се случва и с тази ръка. Ако има нужда от корекция, коригирате. Ако не, просто продължавате напред със следващото движение. Подписвайте се на канала, задавайте своите въпроси. Благодаря за вашето участие.